Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа моите топ 5 упражнения за трицепс. Имам много упражнения за трицепс, но тези за мен са перфектни за изграждане на масивни трицепси. Трицепса е 2/3 от ръката. Избутване от лек с тесен хват. Хвата е по-тесен от стандартния хват, когато тренираме гърди, но не прекалено тесен, точно на ширината на раменете. Ръцете и лактите държим близо до тялото през цялото движение. Вместо само да избутате с длани, обгръщате с пръсти и длани лоста и стискате здраво за още по-силна активация на трицепсите. Не е нужно да заключвате в горно положение лактите и 3-4 серии са достатъчни. Второто упражнение е Skull Crusher или екстензия за трицепс. Лек. Всички пускат към челото. Аз преминавам отвъд. Прекарвам щанката до под главата. Почти. Ръцете отново на ширината на раменете, същия хват, и лактите следват китките, вместо да останат фиксирани, както когато спускаме към челото. Това отнема от напрежението в лактите и дава възможност за стречинг в долу на 3 серии, напълно достатъчни. Следващото упражнение е подобно. То се изпълнява с дъмбел. Пак е екстензия, само че с дъмбел. Тук лакът е изнесен навън. Пускаме тежестта точно над лицето. Специфичното тук е, че се усеща повече в вътрешната глава на трицепсите, което дава добър вид на трицепсите в поза, примерно двоен бицепс отпред. От това упражнение 2-3 серийки напълно достатъчни. И ако направя тези 3 упражнения, съм направил повече от необходимото, но не винаги съм на едни и същи упражнения. Понякога вкарвам и това упражнение кикбек с дъмбел за трицепс, което също много хубаво се усеща. Важното тук е да фиксираме ръката до тялото и да разгъваме от средата на движение. Избутване на скрипец надолу, право надолу, и в долно положение разтваряме ръцете в страни, за да усетим външната глава на трицепса, тая, която дава дебелината на ръката, погледната от фронтално. В следващото видео ще заснема и всичките упражнения възможни за трицепс на скрипец. Не знам кога ще е това видео, но ще е в скоро време, така че абонирайте се за канала и споделяйте с приятели, лайквайте и помогнете ми да развия този канал, приятели.